място. Хубава голяма пичурка. Ето още една. Че не можа да я отрежеш. Чуда се сега да снимам ли или да не снимам. Точно това прилича. Да. Ето обърния сега да се види. Розова, пресна. Ето и го тук. Страхотна. Прибирай я в торбето. Ето и тая. Това по-лесно ще се... Тя малко изкриви. Ой, че ме набоде пак някакъв трън. Като миналия път си седа една седмица с трън. Че хубава. Страшно. Пичурка. То не шега на майтап. Еми, разбира се. Няма шега, няма майтап.